Сега рязко ще сменим темата и отново бърза или спешна помощ, проблемна помощ. Ще завалят ли още оставки? Днес ще коментираме с бившия министър на здравеопазването доктор Стефан Константинов проблемите, свързани с този сектор, който е животоспасяващ. Става въпрос за истории наистина на живот и смърт. И не само това, ще бъдем след малко и наживо в спешната помощ в Пловдив, където Благой Бакриев чака всеки момент да приключи нощната смяна на работещите лекари и медицински работници там. Каква е ситуацията в Пловдив? На фона на това, че преди няколко дни стана ясно, че спешната помощ в Асеновград просто спря да работи, защото няма средства. Тоест Асеновград и селата, десетките села около града няма как да бъдат обслужвани, когато, не дай си Боже, се нуждаят от спешна помощ. Колегите ще ни дадат знак, когато имаме възможност да включим Благой Бакриев. Добро утро на доктор Стефан Константинов. Добро утро. Вие за себе си изяснихте ли, като човек, който управляваше системата, къде е проблема? В Министерството на здравеопазването, в недостига на хора и на екипи, в ръководството на самата спешна помощ, в случая Софийската? Мисля, че да, но конкретният случай, за който сега сме се събрали, който разбуни духовете, забелязва много интересно развитие. Значи той тръгна от един фатален инцидент, почина млада жена. Там линейката закъсняла, не объркали улиците, няма ли дефибрилатор. Сега за част от нещата има обяснение, да речеме няма екипи, затова закъсняване може да дойде. Объркали улиците, примерно лоша координация. Тук вече се говори дали системата е виновна или човешка грешка. Включително, извинявайте, една скоба, заговори се за проби в връзката между 112 и 150. Точно така, да, което да речем може да не е вина. Но примерно да няма в линейката дефибрилатор, нали, това е вече нарушение. Била резервна, защото всички останали... Няма никакво значение, няма никакво значение. Вие, ако се разболеете и ви дойде един резервен тук човек да ви замества, значи ли, че той не трябва да си върши работа? Нямаме резервни животи, това е факт. И абсолютно. И поради тая причина, с цялото ми уважение към справедливите искания на колегите, казвам, че тук, за да сме честни към обществото, наистина трябва да се направи проверка и да се търсят и за случая конкретни виновни. Обаче, този случай се повтаря. И когато такива случаи се повтарят, ясно става въпрос, че не е само грешка човешка на екип или на лекар или на фелшер или който и да е, а става въпрос за системата. И за това колегите излизат на протести, защото заплатите са ниски, условията са непривлекателни, труда е тежък. Какво е решението, обаче, но вижте сега какво се случва на следващото ниво, политическо. Решението е политическо, изцяло политическо. Вместо да започне да се говори какъв е точно проблема, ние сега примерно да кажем толкова ще се увеличат заплатите, така ще се променят нещата, започват да валят декларации за подкрепа, за контраподкрепа, за искане за оставки, за заставане зад министъра да не си подаде оставката. Едните плашат с... Това е жалко. Знаете ли, що е жалко? Защото накрая всички ще загубят. Ще загубят пациентите, хората, нали, въобще обществото, ще загубят и тези работещи в спешната помощ. Възможно ли е, реалистично ли е заплатите на лекарите в спешната помощ да се умножат по 2 и да станат около 1500 лева? И това ще реши ли проблема? Възможно е при решаване на правителството, при решение на промяна в бюджета. Възможно ли е? Колко струва това? Питахме колко струва за София доктор Гелев миналата седмица. Оказа, че струва няколко милиона. Аз съвсем популистки се сетих колко милиони се дават под формата на партийни субсидии за партиите и те се оказаха повече от това, което е необходимо за заплатите в Значи няма да стане с няколко милиона само. 2006 година за спешната помощ са давани 55 милиона лева. 2012, до когато оставих нещата, бяха стигнали до 90 милиона. 2011 бяхме изчислили, че за да функционира добре спешна помощ, трябва 150 милиона, значи трябва някъде около 75 милиона лева. Сега, на фона на всичките харчове, годишно отгоре, на фона на всичките харчове на държавата, това не е сума, която ще катурне държавния бюджет. Е много важно. Е много важна. Но, за да има устойчивост и трайно, това, ако се дадат, със сигурност 2-3 години, тук ще са рядкост, подобни случаи, като този, за който казахте. Но, за да има устойчивост във времето, трябва да се промени изобщо функционирането на спешната помощ. Дайте конкретно, аз не мога да разбера защо има 11 или 12 екипа с линейки, вместо по европейски стандарт за населението към последното преброяване, което има София, да са 58. Защото няма кой да се качи в линейките. Линейките ги има, те са си паркирани. Няма кой да се качи. Екипи, да. Добре, как така е невъзможно да се намерят екипи? Ако двойното заплащане, което казвате, че няма да катурне държавата... Ако се намери двойно заплащане, разбира се,
разбира се, че ще се намерят и хора. Но пак казвам, към това нещо трябва да се предвидят и други мерки. Да се каже много ясно с какво ще се занимава спешната помощ. В смисъл, в София живеят 1,5 милиона хора с идващите общо взето. Ако всеки си мисли, че спешната помощ е нещо, на което може да се обадиме, да си получим консултацията с лекаря... Чакайте, доктор Костадинов, един такъв въпрос. Получава се, разказаха го вашите колеги, които работят в спешната помощ миналата седмица, получава се обаждане, например, от факултета. И се казва, детето има температура 40 градуса. Ясно е, че това дете може да бъде взето от родителите си, както всички ние правим, и да бъде закарано при личния лекар или при лекар-специалист, каквото и там да решим да правим. Как да откаже този екип да отиде да посети детето в факултета? Нали, ако откаже, ще стане, знаете какво ще стане. Значи той не може да откаже, но ние се фокусираме върху факултета. Да, те наистина викат, но това го правят и хора, които не живеят в този район и се предполага, че с много по-висока култура. Има хронично болни и други състояния, които са известни. И те спокойно могат да бъдат отказани. Аз ще ви кажа как е решен в Израел. Знаете ли как е? На 112 няма лекари-специалисти, които да могат да преценяват от какво се нуждае пациента по телефона. Никой лекар-специалист няма по телефона да ви прецени за едно дете също. Да, но може да прецени дали има спешност или не. Много е трудно, защото зад една температура може да се окаже животозастрашаващо състояние. Така че винаги трябва да се отиде. Но ако се... Сега ще ви кажа. Веднага ще ви кажа. Значи в Израел първо се знае, че няма да отиде лекар, а ще отиде парамедик. Парамедика, като види една висока температура и че детето си диша и че показателите са му окей, ще каже: съжалявам, вие не сте за нас, и ще ги препрати към съответния кабинет на болницата. И не само това, ами след това ще им прати една сметка от $200 до $400, за които да си я платят за разкарването на линейката. Вчера в новините на Нова... Знаете ли колко струва едно излизане на линейката преди 4 години? Беше 100 лева. Само едно излизане на линейката. Вчера в новините на Нова беше показан случай, в който е препратено в кабинет към болница дете, само че в болницата има един единствен дежурен лекар и сестрата не го повикала. Сега, аз да ви направя, защото пък гледах аз новините и да ви отправя критика към начина, по който бяха показани. Отива една майка и отива в болницата и казва: аз искам да се направи инхалация на детето. Как така ще стане без... Успешния кабинет се е насочили там. Значи тя е отишла, аз слушах много добре какво говореха, имало нужда от инхалация. Приеме, че детето е с хронично заболяване и наистина има нужда от инхалация. Но не може да отиде пациентката и да каже: аз имам нужда от инхалация. Тя трябва да отиде при лекаря или при който е медицински персонал да каже: детето се оплаква от еди какво си, и тогава да се прецени дали наистина това трябва да се направи. Ние ежедневно, аз работя в голяма болница, идва ли се през нощта пациентки, които казват: аз съм бременна, искам аборт. Аз съм каква си, искам да се провери дали съм девствена. Значи ли това, че поне са решили те, че точно в момента трябва да им се свърши работата, да се свърши? Ама един лекар да стига една болница. И нищо не се е случило с това дете. Нали? Направила си инхалацията. Ето ви пример конкретен как нещата не са точно такива, каквито изглеждат. Отиваме на живо в Пловдив, Благой Бекриев. Какво казват лекарите от спешната помощ там по темата проблеми в спешната помощ? Здравей! Добро утро! Напрежението в спешната помощ продължава да расте. Оставки на лекари валят в момента в Центъра за спешна медицинска помощ в Пловдив и в Асеновград. Лекарите в Пловдив протестират за сега символично. Линейките се движат с разлепени надписи и протест, а работещите в спешната помощ са гневни на хаоса и на системата и обвиняват за пропуските здравния министър. Добро утро! Това са първите лекари, които тази сутрин са на смяна. Току-що застъпиха. Кажете ни, какво е голямото ви притеснение? Добро утро! Първо да кажа, че оставки тук все още няма и ако има, те няма да са в подкрепа на доктор Гелев определено, тъй като ние не го и познаваме доктор Гелев. Това е подкрепа на местно софийско ниво. Специално темата за доктор Гелев. Ние подкрепяме протеста на колегите, що се касае до ниското заплащане, що се касае до бъркотията в работа, неяснотите, агресията на хората и всичко останало. Каква да бъде заплатата на един лекар в спешната помощ? Аз трудно мога да определя и не е мой проблем това нещо. Но какво искате? Прилично заплащане. За условията, в които живеем. Защото в момента е 850 лева, нека да заповяда който иска президент, от някой от парламента или министъра, да ми каже на ден как да се разпределява заплатата, за да си повиша квалификацията, да си плата данъците, да си гледам двете деца и жената.
Колко получавате вие месечно? 150 е основната заплата. И благодарение на огромния извънреден труд, заплатата става около 1000 лева и това е. При какви условия работите? Знаеме, че агресията и нападението са ежедневие. Наистина така. Хората ни посрещат агресивно на адреса. Още с самото влизане виждаме хора, които ни гледат едва ли не като завоеватели се едно, че влизаме там. А пък ние отиваме да помагаме. Да, имаме въпрос от студиото. Каква част от обажданията, от повикванията, на които отиват на адрес твоите събеседници, всъщност не са спешни случаи? И колко екипа за колко човека са в Пловдив? Каква част от обажданията, които постъпват тук и на действително, които отивате, се оказват действителни, хората наистина се нуждаят от помощ? Най-много около 10%. Най-много. Най-много 20%. 20%. Няма и толкова. Това е максимум. Значи 80% сигурно от обажданията не са... С хронично болни пациенти, пациенти, които наистина не се нуждаят от спешна помощ, нервни кризи и това е. Тоест разхождат ви на празно? Абсолютно на празно, много фалшиви повиквания. Те няма на кой друг да разчитат в крайна сметка и затова отиваме. Няма на кой друг да разчитат. Неосигурените пациенти, които няма къде друга да се прегледат, не ги преглеждат джипитата, не ги преглеждат спешните отделения. Освен по-високи заплати, вие поискахте да се регламентира и какво означава спешен и неотложен случай. Много неща трябва да бъдат променени. Какви? Избройте. Ами, наистина, да бъдат точно ясни правила. Кое състояние е спешно, кое не е спешно, което наистина е много трудно да бъде регламентирано, но в крайна сметка трябва да бъде направено това нещо. Благой? Самата организация на спешна помощ, точно да се прецизират. Броя на екипите, случаите на които ние ще обслужваме. Виктор има въпрос. Виктор, колко екипа за Пловдив са дежурни в момента, например? колко екипа работят на едно дежурство? Тук аз разбрах в началото, преди да се включим на живо, че има и недостиг, огромен недостиг на лекари. С колко екипа работите? 6, максимум 7 за целия град и мисля, че са 14 сила на около цялата околия. Като имате предвид, че ако някой иска да си направи експеримент, да се обади на личния си лекар след обед, след 5 часа или в петък след 5 часа, събота и неделя, да види какво ще му каже личния му лекар, къде ще го насочи, всичко това нещо го поемаме ние. Хронично болни, цялата околия и представете си какво време остава да си вършим истинската работа. После пациентите обвиняват нас, не обвиняват личните си лекари, че им са изключени телефоните, примерно. Доктор Стоянова, току-що ви излизате от нощта. Само секунда, доктор Стоянова, излизате от нощна смяна. Кажете ни едно изречение. Как беше нощната смяна? С колко екипа обслужвате цял Пловдив, втория по големина град, и колко доктори са ви необходими? Значи, с нощи съм работила с 6 екипа, които обслужват Пловдив, община Марица и община Родопи. След всичките тези предавания се наблюдава една агресивност на пациентите на телефон 112 и 150 с голяма агресия, с голямо напрежение се работи в момента. Никакъв триаж не може да се извърши. Не желая да им се задава въпроси. Не желаят по никакъв начин медицинска консултация да им се даде. Искат веднага, спешно, веднага линейката да е тук. И сега искам да обясня, че повече имаме закъснение, да, но повечето от случаите са неотложни, трайни дори във времето и не може един лекар, който отива на хронично болен, прегледа коства 1 час. 1 час най-малко коства прегледа. За 1 час, нали се сещате за Пловдив, големина на Пловдив, население и разстояние, че може да се случат много работи. За да отиде лекар, трябва да прекрати прегледа на предишния, да излезе и да отиде на другия случай. Това също изисква време. Техническо време се изиска до пристигане. За съжаление, това, което казват пловдивските лекари, също което казваха и софийските лекари миналата седмица, и диагнозата е една. Доктор Константинов, сбъркана работа. Сбъркана, ама не се оправя. Вижте, нещата, времето минава, нищо не се случва. Кажете 3 неща в 2 изречения, ако можете. Как може да се оправят? Пари, реформи и национален консенсус. Това са 3 неща. Благодарим ви много за това гостуване. Темата със спешната помощ, разбира се, продължаваме.